Здравейте! Казвам се Мирослава Иванова, с японско име Хосен и днес ще ви покажа как да направите вашата икебана композиция с цветята и материалите, които сте получили в вашата Miracle of Flowers Box. Искам да ви честитя новата година, да ви пожелая здраве, късмет и успешна година. Следвайте ни в Instagram, в Facebook, в TikTok, Кльомба Miracle Икебана и се радвайте на нашата красота. В кутиите, които сте получили, трябва да имате съд, в който ще направим композицията, кензан. Това е кензан, който се нарича Луна Слънце и се състои от две части, които може да използвате. Днес ще използваме кръглата част, която е Слънцето. Поставяме вътре в съда. Слагам си вода в съда до половината на съда и след това ще долея още вода. Приготвила съм си също съд с вода за подрязване на всички материали. Днес ще работим с много красиви материали. Сега ви ги представям. Това е антуриум, голям и красив. Това е кенгуру лапа. Ще видите колко е нестандартна за нашия пазар. Един красив и нестандартен гербер. Вероника, много нежно цвете и не е популярно за България. Цвете, което е характерно за новогодишните празници, това е амарилис. И реших да използвам също евкалипт. Започвам с антуриума. Подрязваме под вода, за да могат цветята да издържат по-дълго време. Винаги в икебана започваме с най-дългата част от композицията. Казах ви преди малко за кенгуру лапата. Ето я, вижте колко е красива. Тя е всъщност златна. Подреждам както ми харесва, но от по-високата част към по-ниската част. Когато правим икебана, обикновено се наслаждаваме на релакса. Затова съм пуснала и хубава японска музика. Преместих цветята, за да не ни пречат, тъй като започваме самата композиция да аранжираме. И тя взема място. Всяко следващо цвете е по-ниско.
Така слагам герберите, вижте колко са нежни. Аз правя композицията с лице към вас, за да може да виждате, а вие когато започнете да я правите, ще си я правите с лице към вас. Сега Верониката подрязвам под вода. Може да ги подрежете и на различни височини, цветята. Всяко следващо да е по-късо от предходното. Вече композицията става голяма. И аз станах, за да мога да я аранжирам. А вие, ако искате, може да си подрежете цветята по-късичко. Ако искате, може да запазите дължините, които са оригиналните. Така, моята композиция е готова. Надявам се да направите страхотни композиции. Ще се радвам, след като направите вашата композиция, да ми изпратите на имейл mira@miracle.com или в нашите социални медии като съобщение. Надявам се да се забавлявате. Желая ви всичко най-добро. До скоро!